Ау! Здравей! За много години, Тон Маскари! Здравей! Мани! Ай, ле, Тон Маскари! Ръцете горе, не ви чувам! Тон Маскари! Годината ще ви върви, Тон Маскари! Здравейте, Тон Маскари! Ето ни и в новата година. Мискинин. Изтрезняли, помадряли. Айди, бе. Ние, Тон Маскарите, ви желаем здраве, любов, Лепре. И много, много музика. Сигурно се чували, или поне аз съм срещал доста често коментари или разговори между колеги, следните коментари. Леле, копеле, как звучи тая карта? Айди, бе. Че лут ли си, ла? Ако знаеш моята, като я получих, то микс, то мастър, ма то чудо е. Също сам чета. Я слушай ти, кой ще ви кажеш, бай Васил. Мари! Друго нещо си е скъпия конвертор. Така звучи аналогово, ако мога да се израза по този начин. Бре. През новата година решихме да направим един уникален по рода си тест. Абе, не такъв тест, бе. Ще тестваме колкото успяхме да намерим AD конвертори. Или както някои са познати като звукови карти, интерфейси или кой как там си обича да ги нарича. Дали наистина са толкова големи разликите или разликата е по-скоро в главата на този, който дава повече мъни. Ще тестваме различен клас конвертори. От най-достъпните и бюджетни решения до наистина сериозни и професионални машини. Дали има разлика, вие ще прецените. Оставаме долу в описанието, разбира се, както винаги до сега, 24-битовия формат на всеки един от направените тестове. Теста ще го извършим по абсолютно класически начин. Искам да поясна и да благодаря на момчетата от екипа, защото този тест наистина ни костваше много усилия, за да го направим възможно най-коректен. Ето какво ще направим. Ето е тази касетка, ще запишем глас и акустична китара, съответно с метални нейлонови струни, за да може да има по на различно обертоново звучение, да направите по-точно сравнение. Записът ще бъде извършен върху дек Тиик. Уверявам ви, че наистина се постарах да намеря такъв касетен дек, който да е почти като нов, този е на не повече от 7-8 часа реално време на работа. Надявам се, че ще оцените наистина огромния труд, който положихме и най-малкото ще изчасате един лайк. Преди обаче да започнем същинския тест, нека малко да ви запозная с теория, която така любезно ни помогна и подреди разбираемо нашия приятел и един от консултантите на канала, доктор Калин Каралеев. Аналогово цифров преобразовател. Преобразуване на непрекъснат аналогов сигнал в отделни, дискретни единични стойности. Как става това? На определен период от време се взима проба от сигнала, т.е. какво напрежение в променливия ток е отчетено в този момент. Научният термин е дискретизация по време и буквално представлява пробване на сигнала с какво ниво е на определен период от време. 44,1 кГц, 48, 96 и така нататък. След като сигналът е проверен на определено време, идва моментът с записването му като стойност. Това е така нареченото квантуване по ниво. Тъй като сигналът трябва да се запише с някаква крайна, а не безкрайна цифра, се налага закръгляне. Колкото по-голяма е разделителната способност, толкова по-малко е отклонението от реалния сигнал и записаната стойност. Затова 24 бита е по-добре от 16. Внимание! Джитъра е огромният проблем на цифровия звук. Всичко казвам до тук на теория е окей, но на практика има сериозни отклонения в равномерността между отделните проби от сигнала. Когато сигналът се пробва с известна неравномерност, няма перфектни клокове, започват да настъпват изкривявания или шум, наречен джитър. И тук на помощ идват клок-генераторите. И за да няма някой не разбрал, клок значи честота или такт в случая, с който се правят пробите. И сега, приятели, време е да разберем кон боб ядели. Дали наистина по-скъпите конвертори са чак толкова по-добри или всичко е някаква заблуда. Мамицата ти мръста не щеш да се отваряш. Съхот се отвори, къде ще ходиш? Паша се!
in my nature to not as I last dance. Till my heart open, I saw myself shut. My weakness is that I care too much. And my scars remind me that the past is real. Till my heart open, just to feel. Всички направени тестови записи ще бъдат нормализирани на минус 6 децибела. Внимание! Направихме едно откритие по време на тест. Тъй като обикаляхме по много приятели студия, за което много им благодарим. Всички тях може да видите долу в описанието или към това, което се занимават. Благодаря ви, приятели. Беше наистина страхотно. Открихме една аномалия. Разбрахме, че в зависимост от мрежата и малките разлики в напрежението и декове от типа с пич контроля има много леки разминавания на темпото на въртение на самата касетка. Но, ви уверявам, това по никакъв начин не повлиява на теста. Ухото ни може да усети тази много, тя е буквално няколко милисекунди разлика. Слушайте. Тон Маскари, в момента се намираме пред фирма Булкомп и магазини Мемаха. Те бяха така добри да ни предоставят някои от тяхните продукти, които внасят за нашия масивен тест. Да влизаме. Здравейте, момчета! Здрасти! Добър ден! Добър ден, добър ден! Баш ми е драго! На мен също. Момчета, много благодаря, че сте наши домакини за днескашния тест. Момчетата от Булкомп работят вече не помня от много години с тях. Те са наистина страхотни професионалисти и винаги са много отзивчиви. Официални представители са на марки като Apogee, като Avid, като Presonus и днес те бяха така добри да ни предоставят да тествам някои от тяхните продукти, които внасям, за които съм безкрайно благодарен. Разбира се, няма за какво. Когато, каквото решиш, ще заповядай. Аче, много благодаря. Айде да се качваме нагоре. Време да започваме! I saw myself shine. My weakness is that I care too much. And my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much. And my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. I
know myself, Sean. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. Здравейте, Тон Маскари! Ние сме при Цецо в студио Респект и днес ще тестваме неговия Аполо Клац. I tear my heart open, I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. Аз съм при Ангел Евтимов в неговото прекрасно студио Асаунд и днес ще тестваме две устройства. На Prism Sound Lyra 1 или на български Lyra 1, и другото е на Antelope Audio Orion 32, първото поколение. I tear my heart open, I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel.
open, I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. Здравейте, Том Маскари! Намирам се при моя приятел Пламен Ковачев, който от толкова години се познавам, великолепен китарист. Днес ще тестваме неговото Apogee, поколение първо. Tear my heart open, I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. Tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. Маскари, в момента съм в студио Gold Label, благодаря на Радо и днес ще тестваме Antilope Discreet 8. Tear my heart open, I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. Tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the past is real. I tear my heart open just to feel.
I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much, and my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I
heart open. I saw myself shine. My weakness is that I care too much. And my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much. And my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. I saw myself shine. My weakness is that I care too much. And my scars remind me that the best is real. I tear my heart open just to fail. Това беше от нас, Тон Маскари. Наистина, наистина се постарахме и вложихме много усилия и труд. Надявам се това да бъде много полезно. Обещаваме, че с процеса на работа ще добавяме с ето тази касетка, ето този дек, всички нови звукови карти, които намерим в колекцията. По този начин ще се стремим наистина да направим колекцията от интерфейси много, много голяма. Ако нещо искате да допълните, с нещо сте съгласни или не сте съгласни, пишете долу в коментарите. Отскоро имаме и собствен Instagram профил Тон Маскари. Може да го последвате, там ще качваме интересни снимки по време на процеса с тестване и за бъдещите и минали епизоди. Благодаря специално на всички приятели и колеги, които приеха с ентусиазъм нашия тест и абсолютно всеотдайно и безвъзмездно ни приеха да може да направим този тест. Нещо, което може да прозвучи самохвално, но аз поне опитах се да разроба точно такъв тест с толкова много конвертори, аз не успях да намеря. 2-3 до 4 има, но толкова много, колкото ние успяхме да запишем и разбира се ще расте, пак отново казвам, тази колекция, не можах да намеря в мрежата. Съжалявам, че малко се забавяхме с този пръв епизод за годината, но сами виждате, че всичко беше доста трудоемко и време отнемащо. От тук нататък ще се постараем на месец да изваждаме поне по 2 епизода. Още в следващия епизод ще направим опит да разбием една фраза, която често се среща по нашите ширини. А именно, възможно ли е в България да се записват добре барабани? Ние ще покажем, че това е възможно. Още веднъж благодаря на всички приятели и колеги, които помогнаха. Смисъл на това нещо е да градим тази общност и да бъдем задружни. Без това гилдията ни не е голяма в България. Лайквайте, споделяйте, шервайте, защото по този начин наистина помагате да развиваме канала и да го правим все по-добър и по-добър. На всички хора, които помогнаха, може да видите отдолу в описанието линк към тяхните студия или към самите тях и с какво се занимават. Благодаря ви, очаквайте ни и до скоро!